257 звезди с имената на актьорите от Народния театър Иван Вазов ще бъдат поставени пред него в навечерието на новия театрален сезон. Звездите ще образуват алея на славата, по която актьори от трупата ще преминат за първи път днес. Отново там. От 13 септември пък започва и най-голямото театрално събитие на открито. Театър пред театъра. Повече сега на живо от Ева Костова. Добро утро! Здравей, Еве! Добро утро! В първия ден на първия есенен месец поставяме и началото на новия театрален сезон. Подготовката за него вече в разгара си и не само в театъра, но извън него. В момента се намираме, ходим, вървим по една своеобразна алея на славата, която официално ще бъде открита след около 2 часа. По какъв начин и какво всъщност представлява тя? Сега от директора Мариус Донкин. Добро утро! Много красиво! Благодаря ви, алея на славата. В момента колегите в КАН вървят по червен килим, ние вървим по алеята на славата. В деня, в който откриваме сезона си, е прекрасно. Един сезон, който се надяваме да продължим да честваме юбилея на Вазов, 100 годишната от неговата смърт. Ние се подчинили голяма част от нашата дейност на него в най-скоро време. Ето на 6-ти, например, деня на съединението, Нова земя, по този повод направихме и по повод на юбилея, разбира се. След това започваме последния етап от подготовката си за последната премиера, която е за него, която е на 7-8 октомври и се казва «Народът на Вазов», написано от Александър Сикулов под режисурата на Диана Добрева. И това е за началото на сезона. А тези звезди са един своеобразен подарък и благодарност за всички, които работят в този театър, това, което минахме през миналия сезон, и едно на добър час за здраве, вдъхновение, съотдайност и да бъдем умни в този сезон като на добър час. Ще има и тържествен водосвет на сцената на театъра за откриването на сезона. То е традиция. Не е сега за първи път. Той си в годините е бил, беше малко позанемарен, но ние го възстановихме, но няма значение. То си е традиция това. Поканили сте всичките си служители, не само актьорите, не само звездите, които познаваме добре, но и хората, които работят зад кулисите, те също ще присъстват. Винаги е било така. И особено да кажем и в наградите, които сме получавали за цялостно представление, екипа ни винаги се обръщал с благодарност към абсолютно всеки. Изключително важно са тези хора, които са зад завесата. Те не се виждат. Никога не са получавали аплауза, благодарност и уважение към тях. Но за нас те са изключително важни и затова винаги сме били така обърнати добронамерено към тях. От 13 до 22 септември обаче театърът излиза навън. Спектаклите за спектакли на открито. Тази годишното издание на Театър пред театъра, както и вие казахте преди малко, ще бъде посветено на Вазов и на 100 годишнината от неговата смърт. Какво ще можем да видим на тези спектакли на открито? Кои ще бъдат те? Това са всичките спектакли, които Народният театър направи конкретно по повод юбилеите на Вазов. 170 години миналата година от рождението, 100 години тази година от смъртта му. Между другото, искам специално да благодаря на Нова телевизия, защото ние правиме нещо много интересно заедно с тях и то конкретно по повод 100 годишната на Вазов. Благодаря ви, надявам се, че това е началото на едно по-обемно и по-интересно съвместно действие. Това, което ще видите, е Нова земя в началото, но поради техническите проблеми в Нова земя и невъзможността да излезе навън. Представленията на 13 и 14 ще бъдат на голяма сцена. След това започваме с двубой, след това е от и която и да си. И нещо, което направихме, поканихме театъра от Габрово, защото те имат една постановка по повод на Вазов. Поканихме театъра на Българската армия за тяхното представление. Поканихме театър от Хасково с едно тяхно представление. Ще имате и гости. На прага на четвъртата вълна обаче, опасявате ли се, че това биха могли да бъдат последните представления, ако затворят отново театрите врати? Карате ми да бъда пророк. Не съм в състояние да го направя. Много болезнено пристъпвам към отговора на този въпрос. Но не знам защо интуитивно имам усещането за това, че няма да попаднем вече в този капан, който досега сме били. Плюс това, ние вчера получихме едно предложение от министъра на здравеопазването за предложение, какво би могло да се направи по-различно,
Ние изпратихме нашите предложения и ми се струва, че те са много интересни и много ефективни. Ако искате, бих могъл да кажа нещо по този повод. Основното нещо, което е според мен, трябва да има контрол. И контрол не приятелски, а контрол сериозен. Второто нещо. Ние не сме в състояние, нямаме право, като някакви органи, които бихме могли да проверяваме сертификата за вакциниране. Заради личните данни, най-вероятно имате предвид. Естествено, и заради всичко друго. Ние нямаме право да поискаме да кажем личната карта на зрителя или да му кажем тази труба е опасна, оставете извън театъра и така нататък. Тоест, държавата трябва да осигури представител на РЗИ, който има право на подобно нещо, а и професионалното разбиране за това дали е истина или не този сертификат. Освен това, мисля, че това последно предупреждение, това предложение е интересно и в икономическа гледна точка. Би могло партера, например, всички сценични изкуства, където е, да бъде само за вакцинираните. Тоест, той може да бъде спокойно, целият пълен. Да разделите салона на зони. Точно така. Другите места, другите балкони и така нататък могат да бъдат за тези, които не са вакцинирани, при които може да се спазва абсолютно всички предписани мерки. През стол, през ред и така нататък. Мисля, че това е нещо, което би могло да бъде гъвкаво и ефективно. Като говорите за вакцинирани, каква част от вашите служители, съответно от актьорите, разбира се, са вакцинирани към този момент? Голяма част от тях. Ние още април месец направихме вакцинирането на всички в театъра. Казвам всички. Струваме се, че някъде поне към 60% от тях са вакцинирани. А колко всъщност го изкараха, не мога да ви кажа. Така че надявам се някъде над 70% да са приключили с този въпрос всички колеги. Тай бърши. Благодаря ви. Желавам ви успешен нов сезон и дано той наистина се реализира. Иначе билети за спектаклите, както в театъра, така и за тези, които ще се случат отвън на открито, може да закупите от касите на Народния театър, както и онлайн. Да, слушахме ви с интерес и наистина как се разделя една зала, ако въобще има такова разделяне на чиста зона и на зона, на жаргон казано, ковидарник. Откъде влизат и излизат едните, единия поток и другия. Доста сложен сезон предстои наистина и за театрите, защото видяхме, че разписаното на хартия е едно, а пък приложението практиката, и практиката е друго. Приложението в практиката е съвсем друго.